никога сина ми не се е държал така, разберете ме. Ти ми изпрати лъв! Ела! Мамо, излез! Затова аз се обърнах към професионалист. Къде е? Елате! Не знам какво да правя, сина ми по цял ден стои в тази стая, разбива си яйца в главата и не иска да разговаря с никой, говори си сам. Хора, ако загубим тази битка, ще си разбия 2 яйца в главата. Тапвайте и пращайте розички. Здравей, аз не съм тук, за да ти навредя. Майка ти ме прати, защото имаш проблеми. Това са духове, които те карат да правиш всички тези неща. Виж се, пич, просто си изкарвам парите по този начин. Да, леко е странно, но вадя добри пари по 5000 лева. Това не са малки пари на месец. На седмица. Как на седмица, бе? На седмица взимаш от това нещо? Ева, пич. Вижте се, госпожо, не ме занимайте с глупости. Значи хората пари изкарват, аз тук за 200 лева обикалям по адреси. Стегнете се малко. Мария, благодаря ти за 15 розички. Изпращам щастие и късмет в твоята къща. Така, не. Чакай, Станимира, изчакай. Няма любовници, всичко е наред. Изпрати още една розичка, за да може да изгоним всички зли духове от него. Така, сега, Иване, казах ти, ще ти отговоря, виждам ти какво си написал, спокойно.